мислите и намеренията, чувствата й. Знаеш сърцето й, Господи. Аз те моля сега в името на Исус. Да я помажеш с сила, Господи. Да я помажеш с огън и сила в името на Исус. Нека, Господи, да бъде силно разпалена за семейството си. Нека да бъде, Господи, стол за семейството си. Нека да се застъпва пред Тебе. Да бъде молителка в името на Исус за църквата ни. Да се застъпва за църквата ни. Да се застъпва за семейството си. Всичко, което прави, да благословява в името на Исус. В мощното име на Исус. Господи, моля Те както в името на Исус. Помазваме я, Господи. Помазваме я, Господи, в името на Исус. Огън и сила върху Тебе в името на Исус. Огън и сила в името на Исус. Огън и сила в името на Исус. Кръвта на Исус да бъде върху Тебе. Кръвта на Исус да бъде върху Тебе. Помазваме ръцете Ти в името на Исус. Да бъдеш силна, да бъдеш мощна заради името Ти в името на Исус. Алелуя! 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 Помазваме Те в името на Исус. Помазваме Те в името на Исус. Кръвта на Исус да бъде върху Тебе в името на Исус. Заповядваме на всяко отчаяние в Тебе, от ушата Ти, от сърцето Ти. Точно сега да напусне всякаква манипулация на дявола. Да напусне живота Ти в името на Исус. Кръвта на Исус. Исус дойде да Ти даде живот. И Той изобилие и каза Божието Слово. В името на Исус. Изповядваме сила. Изповядваме мощ върху Тебе. Да дойде любовта на Господа върху Тебе. Да бъдеш силна за Господа. В името на Исус. Чрез Твоята вяра домът Ти ще бъде спасен. Чрез Твоята вяра домът Ти ще бъде до Тебе в името на Исус. Исус е този, който дава живота си. Исус те обича в името на Исус. Познавай сърцето Ти на намеренията Ти. Позволи на Святия Дух да действа върху Тебе. Позволи на Исус сега да дойде върху Тебе. Позволи на Исус да дойде върху Тебе. Позволи на Исус да дойде върху Тебе. Исус е върху Тебе в името на Исус. Святия Дух е върху Тебе. Святия Дух е върху Тебе. Огън и сила върху Тебе в името на Исус. Огън и сила върху Тебе. Огън и сила върху Тебе. Шека Раманда Джизъс. О, Раманда, Шека Раманда. В името на Исус. В името на Исус. Да тече огън и сила върху Тебе. Огън и сила върху Тебата Ти. Огън и сила върху Тебе. Шера Раманда Джизъс. О, Раманда, Шера Раманда. Огън в името на Исус. Огън в името на Исус. Огън в името на Исус. В името на Исус. Исус те обича и Той те превръща. Спомни си за Неговата любов. Спомни си за Неговата милост. Исус обновява Твоето сърце. Исус обновява Твоето желание към Него. Той възстановява Твоето отношение с Него. О, сила на камата! Халелуя! Халелуя! Боже, благодаря Ти. Благодаря Ти. Помазваме Те в името на Исус. Да бъдеш силна в мощното име на Исус. Да бъдеш силна в името на Исус. Исус да постави хваление в устата Ти. Да бъдеш силна. Започне на употреба в мощното име на Исус. Да ви благословена. Алелуя. Алелуя в мощното име на Исус. Шерия каванта. О, Рама, Шерия каванта. Шерия каванта. О, използвай я, Господи. Използваме за това инструмент, както в името на Исус. Нека словото, което беше изговарено, да дойде върху нея сега в името на Исус. Да дойде върху нея в името на Исус. Нека да бъдеш нейният гостин. Нека да я завеждаш в тихи води. О, Рамабашедра команда. Исус казва, че Той ще ти показва велики тайни, които ти не знаеш. В името на Исус. В името на Исус. Бъди силна и смела. Алелуя, алелуя. Алелуя, слава. Алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя. Бъди силна и смела в името на Исус. Бъди силна и смела в името на Исус. Шея каманда Джиза. Ора баба башина
молитва. Шера камага. О, Господи, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Благодаря Ти, Исус подновява сърцето Ти. Исус подновява силите Ти. Аз съм този, който те движи, казва Господ. Аз съм този, който те носи на ръце. Да не удариш в камък ногата си. Аз те нося на ръце, казва Господ Исус Христос. Аз те въздумих още от детинството Ти. О, брата на шира камага. Господи, молим Те. Молим Те, Господи, за мъжката и рожба, която Ти даде. Нека се ражда благополучно в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. Помазваме я с Твоята кръв, Господи. И ние Ти благодарим за изцелението им. Сега Те моля да поставиш ново начало в живота Ти. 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 Шера каманда. О, рабаба, шера каманда. О, издигаме Те. Исус превързва раните Ти. Исус Те взима от примката на ловеца. Исус Те взима в името на Исус от всеки един проблем. Исус Те взима от всяка една бъркотия. Исус премахва греха Ти. Той Ти прощава в името на Исус. Стой твърда и непоклатима, казва Господ. О, рабабашера камака. О, рабабашера камака. Аз ще възстановя Твоето семейство, казва Исус. Ще бъдете силни в Моето име. Ще бъдете силни в Моето име. Ще разказвате за делата ми. Ще говорите, Господи Исусе. Ще говорите пред съдии, казва Господ Исус. Ще говорите през първенци. О, рабабашера камака. Сега започва, казва. Първа започва. Ще бъдете силни. О, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти. Благодаря Ти, Господи, в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус помазваме, Господи, за изцелена освободена. Помазваме за изцелена освободена в името на Исус. В името на Исус заповядваме на това сърце да бие нормално. В името на Исус всяка болка в сърцето сега да напусне. В името на Исус, кръвта на Исус. В името на Исус, кръвта на Исус. Заповядваме на всяко сърцевие да напусне в името на Исус. Всяка една бъркотия. Стрес! В името на Исус. Закуда, страх! Кръвта на Исус да напусне. Сега да напусне в името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. О, разабашера каманда. Исус те обича и Той е върху тебе. Той поставя сърцето ти. Той знае намерението ти, чувството ти. Става близо за Господа. Не се отклонявай от пътя му. Бъди силна, бъди верна. Исус ти казва да бъдеш верна на малкото. Той ще те постави да бъдеш верна и на голямото. О, разабашера каманда. Шекеререра манда. В името на Исус. В името на Исус. Нека очима вода да изтекат от тебе. Нека когато се молиш, хората да бъдат изцелени в раните на Исус. Кръвта на Исус. В името на Исус. Нека от Твоите ръце хората да бъдат изцелени. Нека от Твоите ръце хората да бъдат освободени. В мощното име на Исус Христос. Шейра каманда в името на Исус. Шекеререра раманда. Исус казва, виждам чисто сърце. О, мама шейра каманда. Господи, моля Те, използвай я за Твоят инструмент. Господи, моля Те, Ти знаеш мислите, познаваш сърцето и татко. В името на Исус. В името на Исус. Нека да бъдем започнем употреба, Господи. Татко, знам, че Ти ще работиш с нея. Нека от тези ръце хората да бъдат изцелени и освободени. Нека от хвалението Ти хората да бъдат изцелени. Нова песен, казва Господ. Нова песен в живота ти в името на Исус. Ще пееш от духа в името на Исус. Ще възгласиш името Господне. О, слава! Издигаме Те, Господи, в името на Исус. Издигаме Те в името на Исус. Промови силите, Господи, промови силите в името на Исус.
Свобода, Господи, свобода в името на Исус. Свобода нека тези лице, Господи, да бъдат хората изцелени, освободени. Приеми сила, приеми сила. Приеми сила и огън, приеми сила и огън. Сила и огън в името на Исус. Шика раба. Алелуя, алелуя. Алелуя, слава. Слава. Помазвам те в името на Исус, да бъдеш силна и мощна. Исус, който иска да започне с тебе да прави, бъди уверена. Бъди уверена в това, което Исус иска да ти показва. Винаги, когато си преминала в препятствия, Исус беше с тебе. Господи, аз ти благодаря за тази сестра. Благодаря ти, Господи, че ти я обичаш толкова силно. Алелуя, алелуя. Шейра каманда, Исус. О, баба, шейра каманда. Шейра сора каманда, Исус. Исус заличава всичко. Исус заличава миналото ти. Исус заличава скръпта ти. Поставя ново начало в живота ти. Ново начало в живота ти. Бъди силна в името на Исус. Огън и сила върху теб. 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 О, Исус те облича с мантията си. Мантията, която означава праведността. Шейда каманда, Исус. Благодариме ти, Ишуа. Благодариме ти, Ишуа. Халелуя, благословено да бъде името ти. Благодариме ти, Татко. Благодариме ти, Господи. Благодариме ти, Господи. Алелуя, в името на Исус. В името на Исус. Искам набързо да се моля за всички мъже. Елате отпреде. Ще завършваме 8:30, ако се налага, ще доплащаме каквото трябва. Алелуя. Ще завършваме. В името на Исус. В името на Исус. Само да гледам канал. Алелуя. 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 О, слава Господи, помазваме Господи. Този мъж на вяра, моля те, Господи, да изливаш от него реки от жива вода, Господи, в името на Исус. Помажи сърцето му, Господи, да бъде силен в името на Исус. Да бъде силен в името на Исус. Помазваме нашия брат, Господи. Татко, ти виждаш желанието му, виждаш ревността му към тебе. Господи, моля те, нека, Господи, това, което започна, да завършва, Господи, в името на Исус. В името на Исус. Халелуя. Шекерелеле на Исус. Халелуя. Бъди силен. Бъди уверен в това, което започна да направиш. Бог е с тебе, казва. Той е с тебе. Той ще те опази през всички бури, които преминаваш. Исус иска да се доближи към тебе повече и повече. Позволи му да се доближи до тебе. Не се съмнявай, когато ти говори. Много пъти се съмняваш в гласа. Не се съмнявай. Исус иска да общува с тебе. Исус иска да общува с тебе. Шейра камата. О, раба, шейра камата. Много пъти Исус ти казва, дори в сънища, че Той иска да ти се разкрива. Исус иска да ти се разкрива.
Исус иска да тече от тебе, да ключи жива вода. В името на Исус. В името на Исус. Бъди такъв, какъвто ти иска Исус. Алелуя. Алелуя. В името на Исус. Помазваме те за огън и сила. Помазваме те за огън и сила в името на Исус. Нека силата ти, Боже, и мощната ти прободена ръка да бъде върху него. Господи, ти знаеш сърцето му, намеренията му, Господи. Моля те, Татко, използвай го за почтена употреба. Нека огън и сила да течат в него. Нека силата ти, Господи, да бъде върху него. Нека огън и сила да бъде върху него в името на Исус. Шейра каманда, Чизас. О, Рабаба, шейра каманда. О, Рабаба, шейра каманда. Благодаря ти за него, Татко. Благодаря ти за семейството му. Халелуя, халелуя. Исус казва, бъди силен и смел. Стой в това, което си призван. Не се разочаровай. Не се обезсърчавай. Защото аз съм винаги с тебе. О, Рабаба, шейра каманда. Господи, помазвам брат си го, Татко. Помазвам го, Господи, в Твоето име. Понеже ти си го възлюбен такъв, какъвто е, Татко. Огън, Господи. Огън върху него, Татко. Моля те, Татко, използвай го за почтена употреба, за Твоят инструмент. Нека да бъде силен, нека да бъде, Господи, мощен. Помазвам го, Господи, помазвам го, Господи, помазвам го, Татко, ръцете му в името на Исус. Тези ръце, тези крака да ходят за Тебе, да ходят за Тебе. О, Рабаба, шейра каманда. Нека от Тебе да тека три жива вода. Исус иска да подновява в Тебе това, което пречи. Исус иска да те поднови и отново да те възстанови. Ако дяволът ходи като лъв, викаеш, иска да заходи, да погуби. Исус казва, аз дойдох да ви дам вечен живот. Исус ти дава вечен живот. Исус ти дава вечен живот. Стой твърдо уверен в това, казва Господ. Служи на Господа, защото казва, че Бог беше с тебе. Бог е милостив. Той разреши всяка твоя нужда. Време е да го хвалиш, време е да го издигнеш. Шикарабабасая, шикарабабасая. О, рабабабрасая. О, рабабашира каманда. Помазваме го, Господи, за пълно променено съведен в раните на Исус. Спомни си за първата любов, казва. Спомни си откъде си спаднал. Аз ще те нося, казва Господ. Аз те обичам, казва Господ. Никога не съм се отказал от тебе. Аз те приемам такъв, какъвто си. В името на Исус. Бъди силен мъж. Бъди воен за мен, казва Господ. О, Бог ще поднови сърцето ти в името на Исус. В името на Исус. Сила и огън върху тебе. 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 Исус казва, повярваш ти, ще спасиш себе си и целият ти дом. Повярвай, казва в мене. Повярвай и аз ще ти покажа велики тайни. Помазваме го, Господи, с Твоята кръв. Помазваме го, Господи, с Твоят мир. Исус казва, моят шалом ти давам, мир ти давам, казва Господ. Да бъдеш силен в името на Исус. Бъди силен в името на Исус. Помазваме те в името на Исус. С огън в името на Исус. С огън и сила. Огън и сила в името на Исус. Помазваме те с огън и сила. Нека силата, която е в Христос, да дойде върху тебе. Да дойде върху тебе. Да дойде върху тебе в името на Исус. Помазваме те с огън и сила. Да бъдеш коренно променено, свободен в името на Исус. О, Рабаба шейра каманда. Исус казва, че ти имаш една частица, която си крие в сърцето ти. И тази частица е любов, който таиш към Господа. Исус казва, че ти го обличаш. О, Рабаба шейра каманда. Шекерери каманда. Халелуя. Чуй това, което Исус ти казва сега. Много пъти се опитваш да заемеш мястото на Господа, като опитваш се да направиш нещата по-човешки. Опитваш се просто да събереш семейството ти, да организираш семейството ти по-човешки. Да, това Бог цени, но Исус е твоята глава.
Исус ще възстанови семейството ти. Исус ще възстанови твоето отношение с семейството, с децата ти, с всичко, което искаш да бъде наред в семейството ти. Трябва да приемеш това, че Исус е твоята глава, а ти си глава на твоето семейство. Позволи на Исус да ти говори в името на Исус Христос. В името на Исус. Господи, помазваме този мъж на вяра с Твоята кръв. Ние го помазваме с Твоята кръв да бъде, Господи, силен и мощен. Господи, нищо случайно няма в Твоето име. Нищо случайно няма, Господи. Понеже Твоето Слово казва, събрани двама и трима в Моето име. И аз съм там. И ние вярваме силно, че Ти си тук помежду нас. И аз те моля, Господи, да помажеш нашия добрат Ратко. Помажи го с огън и сила в името на Исус. Помажи го с огън и сила в името на Исус. Нека любовта Ти, която Ти му даде, да бъде в него. Нека, Господи, когато идва в църквата, когато ходи някъде, от присъствието му, понеже Ти ще си с него, хората да бъдат изцелени. Исус иска да се прояви в живота ти. Позволи му Исус да се прояви в живота ти. В името на Исус. В името на Исус. Помазваме брат Владо. Помазваме ръцете му, Господи, в името на Исус. Помазваме сърцето му в името на Исус. Да бъде силен и мощен. Аз Ти благодаря за Неговата любов, за Неговата верност. Моля Те, Господи, нека да тече реки от жива вода в него. Нека когато започва да свири, нека хората, Господи, да чувстват свобода в името на Исус. Свобода в името на Исус. Когато Той започва да свири, хората да чувстват свобода. Помажи го с Твоят мир. Помажи го с кръвта Ти. Помажи го с Твоя теле в името на Исус. Всичко да бъде за Твоята слава. В мощното име на Исус Христос. Господи, моля Те, Татко, в името на Исус. Помазвам, Господи, брат Георги. Помазвам го, Господи, в името на Исус. Помазвам го за силен служител. Господи, Ти ни казваш това, което имаме в устата и това, което говори, това ще стане. Аз пророкувам върху него да бъде силен служител за Тебе, Татко. Силен служител, Господи. Господи, моля Те в името на Исус да бъде силен и смел в мощното име на Исус. В мощното име на Исус. В името на Исус. Помазваме брат Емил в Твоето име, Господи. Помазваме го, Господи, за верен служител. Господи, Ти казваш в Твоето Слово, че Ти си възлюбил целият свят и предаде себе си за нас. Ти предаде себе си за Него. Предаде себе си за Неговото семейство. Предаде себе си за всичко Него, който прави и който успява. Това е благодарение на Тебе, Господи. Аз Ти благодаря за Неговата нежност. Благодаря Ти за Неговата любов. В името на Исус, моля Те, Татко, да има много повече с Тебе за отношение, понеже Ти това желаеш, Татко. Помажи го с огън, помажи го с сила, помажи го с елей, да бъде, Господи, от тези съдове, които са започнали употреба в името на Исус. Бъди смял в името на Исус, бъди смял. Помазваме Те в името на Исус за силен служител и запълвай целен в раните на Исус, в раните на Исус. Запълвай целен и освободен в раните на Исус. Амин, амин. Има ли някой, който сме изпускали от мъжете? Няма, аз той. Само, че си обаче мисля, че има и едно ще ти. Брата на Исаия. Къде? Исус, помазвам Те за изцелен и освободен. Всяко Твое начинание, което искаш да правиш, нека да преуспяваш. Бъди силен и смел. Не се ужасявай, нито не се страхувай, защото Бог е с Тебе. Дори в долината на мрачната сянка, ако ходиш, Той е там.
Бог те пази, Бог те закриля в името на Исус. Бог пази семейството. Бъди силно уверен в това, което започна да правиш. В името на Исус. Амин. Амин.